ще блокира ли България началото на преговорите за членство в Европейския съюз на Република Северна Македония? Европейската комисия се опитва да сътрудничи за постигане на компромис между София и Скопие. България изразяваше една и съща позиция. Тя е, че на този етап не би могла да одобри преговорната рамка. Протестен палатко в лагер на полицаи пред Народното събрание. Какви са техните искания? Джо Байден предупреди, че отказът на Доналд Тръмп и администрацията му да започнат процес по преход на властта създава риск от скок на смъртните случаи от COVID-19. Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. България трябва официално да представи днес в Брюксел решението си за блокиране на началото на преговорите за членство в Европейския съюз на Република Северна Македония. Европейската комисия опитва да сътрудничи за постигане на компромис между София и Скопие. В ефира на БНТ външният министър Екатерина Захариева заяви, че на този етап България не може да подкрепи преговорите с Северна Македония. С подробностите сега включваме на живо от Брюксел кореспондентът ни там Десислава Апостолова. Добър ден от Брюксел. Заседанието на министрите по европейските въпроси трябваше днес да даде зелена светлина за започване на преговорите, като одобри преговорната рамка и насрочи така наречената междуправителствена конференция. Нека поясня за нашите зрители, че държавите от Европейския съюз вече одобриха през пролетта започването на преговори, така че в момента въпросът е чисто практически. Зелена светлина очевидно няма да има заради позицията на България. Външният министър Екатерина Захариева обясни в ефира на БНТ какви са условията, за да промени страната ни позицията си. Чуйте повече от нея. Придържаме към формулата за език от 99-та, после потвърдена 2017-та. Пътна карта за изпълнение на договора, която да се наблюдава в целия преговорен процес. И изричен текст, че няма и няма да се поддържат под никаква форма претенции за македонско малцинство в България. България изразяваше една и съща позиция. Тя е, че на този етап не би могла да одобри преговорната рамка. Българска дипломация не може да си позволи да води политика на очерняне на съседна държава, такава каквато, съжаление, виждаме, че се води от Скопие. Спорът между Скопие и София не среща особено разбиране в Брюксел. Германското председателство искаше много до края на тази година и до края на председателството да започнат на практика преговорите с Северна Македония и Албания. Не е ясно сега заради позицията на България дали няма да пострада и да бъде забавен и преговорния процес с Албания. Предстои да разберем днес. Германският министър по европейските въпроси Михаел Рот казат преди днешното заседание, че процесът на разширяване не трябва да става заложник на двустранни отношения. Чуйте повече от него. През пролетта решихме да започне преговори за членство с двете държави. Албания и Северна Македония са наши непосредствени съседи и в интерес на Европейския съюз да започнем преговорите колкото се може по-бързо, като насрочим междуправителствена конференция. Надявам се, че всички държави членки осъзнават този общ интерес и са готови да действат прагматично и в най-добрия смисъл на думата солидарност. Процесът на присъединяване не трябва да се превръща в заложник на двустранни отношения. Друг важен въпрос в дневния ред на министрите днес е и върховенството на закона. Те ще разглеждат докладите на Европейската комисия за всички държави членки, които бяха представени пред септември и днес започват с първите 5 държави, сред които е и България. Благодаря ти, Десислава Апостолова, с новините от Брюксел. Депутатът от БСП Явор Божанков смята, че България може да изпадне в изолация заради позицията си към Република Северна Македония. В деня започва в ОБНТ, той заяви, че има дипломатически пропуск при водене на преговорния процес. Има дипломатически пропуск, защото България не е давала сигнали, че има
проблем в преговорния процес. Те се появиха изведнъж. Народните представители, дори председателя на външна комисия в парламента не беше информиран за тези проблеми. И сега България изглежда като държава, която блокира Северна Македония. На Запад не познават специфичните двустранни отношения. България в момента е в сериозен риск да изпадне в изолация, тъй като изглежда като държава, която блокира Македония без аргументи. А аргументи има, те трябва да бъдат изчистени. Това е отговорност на преговорния екип, на правителството. И към ситуацията с коронавируса у нас. 3519 са новите случаи с COVID-19 при направени 7934 PCR теста. Това означава, че 44,4% от направените тестове са се оказали положителни. Голяма е броят на загубилите битката с болестта. 152 души са починали през последното денонощие. Излекувани са 942. Криза в Центъра за спешна медицинска помощ в Благоевград. 24 души от персонала са заразени с коронавирус. Повечето са шофьори на линейки. Обезпечени ли са екипите и успяват ли да се справят с всички спешни повиквания? Антония Сукалинска следи ситуацията там. Добър ден! Добър ден, колеги. Изключително натоварено е при спешните екипи в Благоевград през последната седмица заради големия брой на заразените медици, а и заради многото повиквания тук. Екипите поне за сега успяват да се справят. По последни данни от тази сутрин, 24 души от персонала в филиала в Благоевград са заразени с коронавирус. Става дума за 3 лекари, 4 фелшери, 8 медицински сестри и 9 шофьори на линейки. През днешния ден ще бъдат направени PCR тестове на още 3 души от персонала, а подробности в репортажа. Центъра за спешна медицинска помощ има 17 мобилни и 9 стационарни екипа, които обслужват цялата Благоевградска област. Средно на смяна постъпват по около 90 повиквания на телефон 112, още 100 души минават през кабинетите на спешните центрове. Бих желал първо да се обърна към гражданите. Телефона, който трябва да вдигнат и да потърсят, не е първо телефон 112. Това е личния лекар. Нека да изчакват и да имат търпение. Забавяме се за 20, за 30 минути, защото дезинфекцията на автомобила и на екипа изисква половин час. Натовареността е много голяма. Често след 12-часово дежурство медиците в спешния център трябва да работят още толкова. От 5 години съм в системата. Действително това е един от най-сериозните случаи. Няма как да не се притесняваме. Медиците са притеснени и заради лабораторията за PCR тестове, която се намира непосредствено до входа на спешния център. Всеки ден между 8 и 11 часа тук има опашка от десетки чакащи, повечето от които се оказват с коронавирус. Това е PCR лаборатория към МБАЛ Благоевград. Тук преминават всички пациенти, които са насочени от личните лекари. На ден тази опашка е около 100 човека. Сутрин, но се смесват потоците. Би трябвало тази лаборатория да е изместена някъде на друго место, но това е работа на РЗИ Благоевград. А пред здравната инспекция в града и тази сутрин имаше голяма опашка от чакащи за направления за безплатни PCR тестове. Кръвният център във Варна вече извлича кръвна плазма от преболедували COVID-19. Така, Морският град е вторият след София, където се извършва тази манипулация. Това стана възможно след като много фирми от региона дариха средства за купуването на необходимите консумативи. Средства отпусна и Министерството на здравеопазването с европейско финансиране. Апаратура за кръвна плазма се осигурява още за Плевен и Пловдив. Преди дни стана ясно, че ГЕРБ заделя от партийната субсидия 150 000 лева, с които да бъдат закупени 2 апарата за извличане на плазма. Сега от Варна включваме Петър Дойкински. Има ли вече доброволци, преболедували COVID, които искат да дарят плазма? Добър ден, да, веднага отговарям на въпроса ти. Има доброволци и те още от сутринта бяха тук, защото трябва да преминат първо през задължителните медицински изследвания. Но каква е ситуацията? Кръвният център във Варна разполага с 2 апарата за обработване на кръвна плазма. С дарителска кампания бяха събрани и средства за закупуване на необходимите консумативи. Министерството на здравеопазването също отпусна средства, за да може от днес и във Варна да се извлича кръвна плазма. До 12 души на ден могат да даряват плазма, а даряваната плазма може да се използва за лечението на до 3 пациенти, заразени с коронавирус. Каква е процедурата по даряването? Чуйте. Първия ден идват, за да им вземем кръв, с която като се изследват, се установяват наличието на антитела. И на следващия ден, в рамките на
между 30-40, максимум 50 минути максималната продължителност на самото даряване, но с попълването на документите, с специалните грижи след даряване, някъде около час, максимум час и половина ще приключи даряването на плазмата. Предвид, че имаме два апарата, можем да вземаме между 10 и 12 дарителя на ден, което означава, че следващия ден ще разполагаме с около 30 плазми. Даряването на кръвна плазма е важно, защото помага за лечението на пациенти, заразени с коронавирус. Това е метод, който спасява животи. Процедурата е безболезнена и се понася леко от организма. В това се убеди и Антон Янев, който е първият кръводарител в Варна. Нашият колега оператор Александър Георгиев също е сред желаящите да дарят кръвна плазма, но след като премина медицинските изследвания тази сутрин, се оказа, че вените му не са подходящи и за съжаление той не може да стане донор на кръвна плазма. Какво казаха двамата млади мъже? Вижте. Ами случайно чух, че във Варна за доктор, който се е разболял, търсят от кръвна група А, аз сама. И следователно за това. Така, ако може да се спаси човек, естествено, всеки един би направил добро да спаси ближния си. Няма нищо страшно. Могат да дойдат, да дарят и да помогнат на нуждаещи. Плановете са кръвният център във Варна да захранва с кръвна плазма болниците в Североизточна България. Дарителите, разбира се, може да са освен от Варна и от други населени места. В момента се прави и организация центърът да работи и през събота и неделя, защото знаем всички в тази тежка пандемична ситуация. Ежедневно има нужда от даряване на кръвна плазма. Петър Докински от кръвния център в Варна. В София служители на МВР продължават своите протестни демонстрации с искане за увеличаване на заплатите, различно от предвидените 10% от 1 януари. Една от причините, която изтъкват полицаите, също работят на първа линия в борбата срещу коронавируса. Под каква форма продължава протестът им? Въпросът е към Йоана Миланова. Добър ден! Добър ден! Тук пред Народното събрание всеки момент се очаква да бъде разпъната палатка от служители на МВР и от синдикати. В нея ще бъде подредена изложба от снимки, които показват работата на полицаите на първата линия за борба с COVID-19. Сега ще ви покажем част от кадрите. Част от тях показват работата на полицаите на КПП-тата, които бяха изградени през пролетта, а други по транспортиране на пациенти с коронавирус. Освен това, синдикалната Федерация на служителите в МВР съобщи, че до 20 ноември по време на обедните си почивки полицаите ще се събират пред сградите, където работят и ще пускат светлините на служебните си автомобили в знак на протест. От синдикалната федерация обявиха намеренията си, че ако техните искания не бъдат изпълнени, са готови да организират нов национален протест. Те вече обявиха, че не са съгласни парите за увеличение на заплатите им да бъде за сметка на детските надбавки. Благодаря ти, Йоана Миланова, от палатковия лагер на полицаите пред Народното събрание. Президентът Румен Радев отказва да назначи бившия външен министър Даниел Митов за посланик в Румъния. Това съобщи в денят започва по Българската национална телевизия министърът на външните работи Екатерина Захариева. Според нея причината за това е политическа и тя търси алтернативно предложение. Захариева вече е удължила командировката на сегашния посланик на България в Букурещ. Смята, че Радев няма да промени позицията си за Митов. Груба грешка от негова страна. Няма държава в света, в която да бъде предложен и изпратен бивш външен министър и да не счита това за чест. Аз считам, че няма как да направя по-добро предложение за Румъния от министър Митов. Над 526 000 нуждаещи се българи получават пакети с храна, патронажна грижа или топъл обяд. Това написа премиерът Бойко Борисов във Фейсбук. Премиерът казва още, че това са възрастни хора с увреждания или с ниски доходи, самотни родители, както и поставени под карантина. Близо 26 000 души са посещавани от екипите на патронажа, като им се доставя храна и лекарства. Според Борисов по програмата топъл обяд у дома,
храна получават над 26 400 души. Отделно пакети с храна ще достигнат и до 470 000 нуждаещи се. В времето на пандемия държавата полага грижи за всички свои граждани, пише още премиерът. Председателят на БСП Корнелия Нинова е дала отрицателна проба за коронавирус. Това съобщи самата тя в социалната мрежа. Нинова добавя, че се връща към активна работа и благодари на лекарите и медицинските сестри. Тя е преживяла болестта, която е сериозно изпитание и е видяла с очите си колко всеотдайно се борят с нея. Според нея, медиците имат нужда от нашата помощ, а всеки болен от се нуждае от съпричастна подкрепа. Нинова заявява, че с колеги, народни представители и от парламентарната група на БСП за България, които са здрави, са готови да помогнат в тази тежка ситуация. Те са решили веднага след представянето на гласуването на техния алтернативен бюджет в Народното събрание да станат доброволци в болници, където имат нужда от хора. И сега отново към COVID-темата у нас. В специалните онкологични болници е разумно да се лекуват онкопациенти с COVID, но не и там да бъдат изпращани болни на общо основание. Това заяви в студиото на Денят започва председателят на Асоциацията на пациентите с онкологични заболявания Евгения Александрова. Вчера медици от онкологичната болница в София излязоха на протест срещу решението да се открие COVID-отделение. Кой по-добре би се погрижил от един прясно заразен с COVID пациент, чието основно заболяване е рак. Разбира се, че в онкологичната болница, където познават ресурсите на организма му, познават състоянието му в детайли, това е решението. Нека болниците да имат своите отделени места, стационари или няколко стаи като изолатори, или те нека да имат готовност. Но тези болници да влязат в ресурса на целия град или на цялата област, където могат да си изпратят поредния току-що диагностициран и с усложнен статус болен, това вече е погрешно. Световната здравна организация приветства напредъка в разработването на ваксини срещу COVID-19, но и призова държавите по света да не се отказват от прилагането на строгите мерки. От днес влизат в сила нови ограничения в няколко европейски държави. Вижте какви. От днес в Австрия влизат в сила още по-строги ограничения. До 6 декември няма да работят училищата, магазините и заведенията. Забранява се дори движението на хора по улиците, ако нямат основателна причина. Мерките ще важат най-рано до 6 декември. В Сърбия заведенията и магазините ще трябва да затварят в 21 часа. В началото на декември правителството ще реши дали има нужда от удължаване или затягане на мерките. За сега Белград не предвижда повторно въвеждане на полицейски час, мярка, която през пролетта предизвика масово недоволство. Генералният директор на СЗО приветства напредъка в разработването на ваксини срещу COVID-19, но отново подчерта, че само ваксина няма да сложи край на пандемията. Няма оправдание за бездействието. Трябва да действаме бързо, решително и сега. Безотговорното отношение към заразата и неглижирането на някои мерки може да коства хиляди човешки животи и да навреди на икономиката. Най-бързият начин да подобрим икономиката е да преборим вируса. Белгийското правителство планира ваксините срещу коронавируса да бъдат безплатни за населението. Ваксинирането обаче няма да бъде задължително, но около 70% от белгийците ще имат възможност при желание да го направят безплатно. Джо Байден предупреди, че отказът на Доналд Тръмп и администрацията му да започнат процес по преход във властта създава риск от скок на смъртните случаи от COVID-19. Избраният за президент на Съединените американски щати подчерта, че неговият екип има нужда от време, за да изготви план за предоставяне на ваксини срещу вируса. Ако екипът на Тръмп продължава да не признава победата на демократа, Байден ще може да започне работа едва в края на месец януари. Забавянето от повече от месец може да коства стотици животи, каза още избраният за президент. Междувременно съветникът на Тръмп по националната сигурност Робърт О'Брайен призна победата на Байден и обеща професионален преход към администрацията на новия президент. И отново у нас президентът Румен Радев удостои с почетния знак на държавния глава Даниела Кънева, професор доктор Лилия Райчева и Милен Гетов. Отличията са за техния значим принос към българската журналистика. Знаковите личности имат сериозен принос за развитието на българската национална телевизия. Даниела Кънева прокарва нови пътища в БТА и БНТ с емблематични репортажи, интервюта и филми от горещи световни точки.
Професор доктор Лилия Райчева е сред най-авторитетните журналисти и преподаватели, автор, режисьор и продуцент на култовото предаване «Минута е много». Миленгетов оставя сериозни следи и като драматург, и като режисьор с над 1000 игрални и документални филми, рубрики и репортажи. Създател на предаването с мисия минаха години. Техните професионални качества и постижения са безспорни и известни на всички. Защото в тази професия нито провалът, нито успехът могат да бъдат скрити. Защото журналистът работи пред очите на цялото общество. Надявам се младите колеги, а пък и ние още докато ни има, защото професията ни е доживотна, по някакъв начин да показваме на хората, че цялата Вселена и човека са двупосочна история, да ги накараме да се държат към светлата страна на живота. И в края на новините към акцентите във времето, в студиото вече Ева Кикерезова. Ева, здравей! Добър ден! Постепенно застудяване ни очаква в близките дни, по-съществено в събота и в неделя. А през следващото денонощие ще има и валежи. Кога и къде ще вали най-много и докъде ще се спусне границата между дъжд и сняг, след малко в прогнозата за времето. Благодаря ти, Ева! Междувременно ураганът Йота удари бреговете на Никарагуа, след като ветровете достигнаха скорост от 260 км в час. Стихията от слабна до четвърта степен, но остава изключително опасна. В Никарагуа, Хондурас и Гватемала са пострадали десетки хиляди хора, живеещи в ниски райони край бреговете. Метеоролозите прогнозират, че Йота ще донесе опасни бури, проливни дъждове и наводнения. За 2020 година това е 13-тият ураган, който връхлита Централна Америка. Очаква се той да засегне и Мексико. Само преди 15 дни по същия път премина Ета. Друг ураган от четвърта степен. Той помете инфраструктурата на остров Провиденция, който се намира в Карибско море и така причини смъртта на около 200 души. А сега към спортните акценти. Днес с Цветелина Брашева. Добър ден! Добър ден и от мен. За съжаление, новината, която имаме, не е много добра. Поредни положителни проби в националния отбор по футбол. Още трима играчи са с положителни тестове преди двубоя утре срещу Република Ирландия. Кои са те след малко в спортните новини? Румен. Благодаря ти, Цвети. Гледайте спортните новини с Цветелина Абрашева. И за финал, една благородна постъпка. Случайен минувач успя да заснеме впечатляващо спасяване в Китай. Млада жена започнала да се дави в река. Сред събралите се хора се откроил възрастен мъж, който смело се хвърлил във водите и извадил жената. Оказва се, че спасителят е 61-годишният британски консул в Китай Стивън Елисън. Благодарност за смелата му постъпка дойде както от Лондон, така и от Пекин. Така се разделяме. Още проверена информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!